Здравейте в първият по рода си влог на Sigma Cars. Днес се намираме на Honda евента, нося два микрофона. Ще ви покажем малко кадри как се шофира, ще ви покажем малко кадри как се състоя евентът на тест драйв на Honda и на Moto Morini. И ще вземем интервю на хората долу, които в момента са много здраво работещи и ние сме малко ще им пречим. Здравейте. Димитър Паш съм аз. Момчил Колев, Sigma Cars, Honda. Бултрако. Бултрако по-скоро. Да, аз съм бранд менеджер в Бултрако АД България, официален представител на Honda за България. Перфектно. Я разкажи, как се стигна до този евент? Какъв беше замисъла? В началото на тази година открихме нов мотоциклетен и автомобилен съответно шоурум на Honda във Варна. Нямаше няколко години на пазара и от тази година стартирахме отново с изцяло нов изграден шоурум. Целта на този евент беше да запознаем жителите на областта като цяло, че пак сме на пазара, пак сме тук в околността, да ги запознаем с новите машини, като цяло да дигнем малко шум с последните модели мотоциклети. Успяхте. Да, първият ден мина доста успешно, минаха над 80 участника из града като цяло. Имаха възможността да се докоснат до новите машини. Мисля, че евента мина доста добре, като за първи ден. Ако не се лъжа, ти беше един от главните водещи и опазващи като по време на шофирането. Ами аз съм всичките колеги, като цяло отговорността е на всички общо за целия евент, така че всички трябва да бъдем отговорни, да караме в границите на нормалното и в ограниченията, за да даваме, ни трябва да даваме така и пример на всички. Справихте се страхотно, потвърждавам за втори път, тъй като имах възможността да карам аз от вас. Справихте се чудесно. Много ми хареса, но няма да лъжа, все пак беше голяма група и се притеснявам, не трябва да се впиша перфектно, но вие се постарахте и всички отвъд назад бяхме доста константни. Групите бяха голями, бяха доста. Организацията и като цяло провеждането на такъв евент с толкова много хора и участници на един път си е нелека задача, но мисля, че се справяме добре. Колегите са доста добре организирани и обучени, така че да, радвам се и благодаря на тях за цялата организация и за провеждането като цяло. Разбира се. Само да питаме за бъдеще, планирате ли нещо такова и някъде другаде или само за тук в момента начало? Ами тук в момента начало тази година сме правили такива тест драйвове из цяла България като цяло. Варна е града, в който започваме. Да, ще има за бъдеще със сигурност не само такъв евент, ще имаме и други събития, на които ще участваме, които ние ще организираме като цяло във Варна, в областта и като цяло в цяла България. Гледаме да сме активни, да сме сред хората. Къде могат да се запознаят хората, когато изкочат новините? В нашите сайтове, социални мрежи, honda.bg, социалните ни мрежи, Instagram и Facebook, на живо в шоурумите, като цяло. Да, имаме шоуруми във Варна, в София и в Пловдив, мотоциклетни, автомобилни. Активни сме в социалните мрежи, гледаме да сме сред хората, да сме активни, да показваме всичко актуално от мотоциклетния автомобилен свят на Honda като цяло. Евалата, благодаря ти много. Много благодаря. Знаете къде ги намерите. Да. И продължаваме. Така, пред мен стои господин Лечев, представител за Honda и Moto Morini, като вече виждате и двамата сме след тест драйв, перфектни и подготвени за няколко думи. Господин Лечев, кажете малко повече за този евент. Да, това събитие го организираме може би от няколко месеца насам и идеята беше да се представим с възможно всички наши тестови мотоциклети, събрани от София, Пловдив и Варна, тук на куп, да обявим на хората, да се покажем пред хората и да, получи се, да кажа,
според мен добре, защото имаше доста голям интерес за определени модели. По едно време нямаш места. Да, за някои от мотоциклетите, за малко хората се скарат вече, да. Това, нали, доказва високия интерес. За щастие първият ден минава без никакви инциденти, без никакви проблеми, всичко е страхотно. Много важно да се Да, каже, че да. първият ден мина без никакви проблеми. Надяваме се и следващите са така, но... Като човек, който участва в карането и съжалявам за това, че те прекъсвам, но всички бяха много, така да кажем, мили и изчакващи, и уважителни, и подкрепящи, така че станаха нещата и заради начина, по който беше организиран. Факт, наистина, всеки се спазваше, нали, ограниченията, карахме доста културно, хората успяха така или иначе да се тестват мотоциклетите, да останат с впечатленията си, дали Така добри е, или така лоши, е. няма значение. За нас е важен фидбекът. Било то добър Точно или това лош. ще да кажа, че докато стояхме тук и си записахме документацията, човека си каза, каквото мислите, това напишете, което е правилното. Абсолютно. Тук е, нали, идеята е просто да обменим опит сред моторджийската среда. Даже съм поканил хора с BMW-та, с Сузукита, с Kawasaki-та, от всичко да има. Нали? Това е идеята. Просто Да се случи да така. се случи, да стане, да си направим кефа. Ами направихте го Това кефа и продължава беше кефа основно. още 2 дена, което е доста готино. Да, предизвикателството продължава утре и в други ден. Пожелавам ви без аварийно, ще го да мине перфектно и Благодаря. благодаря за тези 2-3 минути, които ми били.